Така. Бих желал за слава на Бога да прочета няколко свидетелства във връзка с миналата служба, която проповядвах за кръщение в Святия Дух и после направих една молитва за кръщение в Святия Дух. Всеки може да я намери в YouTube. Направихме един лист или един списък, който е, който се нарича молитви за освобождение. Аз ще го направя, може би, просто да е само молитви. И също така и в кръщенията съм сложил. И този списък съм го сложил там, за да може хората да се молят с тези молитви и да получават освобождение, кръщение, Святия Дух, изцеление и така нататък. Чудеса, които Бог да им дава, само да го правят с вяра. Сега, в тази връзка искам да ви прочета тези, тук е някои свидетелства, не знам дали ще мога всичките да ги прочета, защото тук написаните само с 8, пък колко са другите не знам. Някои просто не са под формата на, не са ми дадени под формата на свидетелство, просто пишат слава на Бога, получих кръщение в Святия Дух и толкова. Сега, нека да прочета. Слушах молитвата за кръщение в Святия Дух. Започнах да говоря на нещо, което не разбирам. Първо без глас, няма глас. После с тих глас. И аз не знам какво беше, но не спирах. Не можех да спра. Исках на български да говоря, защото го разбирам, но не можех да спра да говоря на този непознат език. И така нататък. И тук сестрата задава въпроси. Това какво е, да не си го измислям аз, от Бога ли е? Значи, виждате, когато човек приеме кръщение в Святия Дух и започне да говори на езици, първоначално, непознати езици казвам, първоначално идват съмнения да не би аз да си го измислям или да не би дявол да ми го дава. Това са двете основни изкушения или как да го кажа, двете основни съмнения, които идват. Имайте в предвид, ето сестрата е започнала да говори на езици без да разбира за какво става въпрос. И в един момент даже не е можела на български да говори и казва какво става. Дали ще мога да говоря на български, вече се чуди. Дали това е от мене, дали това е от Бога и така нататък. Ако беше от тебе, как така нямаше да можеш да спреш да говориш? Това си е от Бога, така че бъдете сигурни и убедени. Господ ви кръщава със Святия Дух. И така, следващото. Получих кръщение в Святия Дух преди няколко дни, за което съм много щастлива, защото наистина го очаквах. Има и още нещо, писах и снощи в чата. Кръщението ми стана по време на гледане точно на този клип, който вие снощи споменахте за жената, която идва за пръв път на служба с неизлечима болест и получава изцеление от рак и кръщение едновременно. Някои са го гледали клипа, само че тя не идва за първи път, а за трети път на службата. Аз бях гледала за трети път на евангелска служба. Аз бях гледала и преди този клип, но преди 4 дни попаднах на него отново и реших да го изгледам пак. По време на клипа изведнъж получих силно освобождение, избухнах в неудържим плач и започнах да прощавам на близки хора за неща, за които не знаех с човешкия си ум и че имам непростителност. Докато плачех и прощавах, усетих как започвам да говоря думи. Преди няколко месеца по време на молитва изговарях непознати думи, но този път беше направо поток. Когато чух снощи да говорите за това видео, направо не мях и разбрах, че само Святия Дух може да направи така, че да свърже нещата по чуден начин. Иначе няма логика в това да говорите за това, което ми се случи на мен преди 4 дни, казва Вени. Следващото свидетелство. Когато се молехме с молитвата за кръщение в Святия Дух, децата ми на 14 и 12 години получиха кръщение. Аз отдавна исках те да имат Святия Дух, да имат сила срещу врага и този свят. Благодаря на Бога, момичето ми на 14 години имаше парене в корема и двамата плачеха. Когато извиках сутринта на 31 януари децата си да се молят с молитвата за кръщение, да си призная, нямах много вяра. Но въпреки всичко, казах на дъщеря си, която е на 14,
че сега ще получи кръщение, за което копнеше отдавна. По време на молитвата ми сподели, че става много горещо и се изпоти. Тя ми каза, че е усетила огън в тялото си, който продължи да го усеща през целия ден. Искаше да си отвори устата, но не можеше. Почнах да връзвам демоните. Сега нека да ви кажа тук, да спра да ви кажа, че понякога кръщението Святия Дух може да бъде придружено и с освобождение, ако хората имат нужда от освобождение, защото в момента, в който влиза Святия Дух, може да развържи веригите. Ето както в този случай. Почнах да връзвам демоните заедно с тебе. Почнах да връзвам демоните, които блокират дарбата говорене на езици. Погледнах сина ми, който е на 12, който беше дошъл по-късно. Видях, че и той плаче. И двамата закриваха лицата си с ръце. Аз им казах, че Святия Дух е върху тях и им казах да повтарят кръвта на Исус. Воювах заедно с тях, повтарях Ефата, значи отвори се, един вид да им се отворят устите, и полагах ръце и се молех на езици. След молитвата още не можеха да си отворят устата, защото е... Затова я пуснах молитвата пак някъде от средата и отново връзвах демоните заедно с тебе. Дъщеря ми се притесняваше от мен и ме помоли да изляза. Чух я да говори след това. Отново говори дълго, значи на езици. След като я прекъснах, влязох. Синът ми сподели, че усетил нещо да идва на него и започнал да плаче. Казах му да говори и той започна да изговаря с речки. Слава на Бога! Ето още едно свидетелство. Тук друга сестра от Гвардамар казва, че докато гледала молитвата за кръщение Святия Дух и се молила, Бог е кръстил. Сега съм много радостна, отдавам цялата слава и хвала на Господа. Тук друго свидетелство. Така, това вече е много дълго свидетелство. Това става въпрос за мюсюлманка, която от мюсюлмански род разказва живота си, който няма сега. Който иска да го прочете, ще влезе в Фейсбук. Разказва си тежкия живот, как е минала през исляма и как накрая се мина през православието и най-накрая стига до... Сестра в Господа ме попита дали имам кръщение, но аз си отговорих, че чакам правилното време и място. Представях си кръщението като нещо много свято и скъпоценно, бях сигурна тогава, че времето е настъпило. Тя ме попита дали искам да отида на църква в Лондон и да получа кръщение. Спомена за пастор Пламен, който ще проповядва там. Сестрата каза също, че има ваши предавания в Ustream и видеа в YouTube. Аз изгледах една проповед, молитва на видео. По едно време започнах някак странно да говоря на език, не спирах. Аз не знаех какво става с мене, защо го правя, тогава и се обадих да я попитам. Тя ми отговори, че не е възможно да съм кръстен на Святия Дух и да говоря на езици. Та аз дори нямам водно кръщение, за да говоря на непознати езици. Ето сега, виждате ли, човек има желание да служи на Бога, обаче когато има невежество, какво се получава? Значи, Господ кръщава момичето, жената е кръщава със Святия Дух, обаче нашата сестра казва, че не е възможно, защото няма водно кръщение. Значи, в нейните представи първо трябва да бъде водното кръщение, след това кръщението в Святия Дух. И доктринално правилно разсъждава, защото е логично новорождение, кръщение във вода, кръщение в Святия Дух. Нали, първо ново създание, после Святия Дух в новото създание. Първо нови мехове, после в новите мехове новото вино. Но ако погледнем Деяния на апостолите, ще видите, че в Деяния на апостолите има два случая, има три случая, в които първо е водното кръщение, след това е кръщението със Святия Дух, придружено с говорене на езици, но има два случая, в които е точно обратното. Първо е кръщението във Святия Дух и след това е водното кръщение. Случая, например, с Корнили, 10 глава, 44 стих на Деяния, те започнаха да говорят на езици и Петър каза, кой ще завърни водата на тия, които Господ ги кръсти като нас. Значи първо те приеха кръщението с говорене на езици, след това водното кръщение. Нали? И след това случая с Ефес, 19 глава, Павел положи ръце, те приеха кръщение Святия Дух и после трябваше да приемат и водното кръщение.
Така ми се струва, че беше там. А вече в втора глава на Деяния не може да се разбере точно кога е било водното кръщение. Преди, след, може би се води преди, защото Исус явно ги е кръщавал още по време на своето земно служение. Но така или иначе, едното е библейско и другото е библейско. Ако Господ се намеси да свърши кръщението в Святия Дух преди водното кръщение, не се притеснявайте. Даже в някои църкви държат първо да има кръщение в Святия Дух, след това да има водно кръщение. Но аз вярвам, че водното кръщение е образ на нашето решение, на нашата смърт, така че като решат хората, нека да го приемат. Но ако Господ благоволи да ги кръсти със Святия Дух и да говорят на езици преди водното кръщение, не се притеснявайте от това нещо, само отдавайте слава на Бога. Нека да се върна на случая. Значи тя каза, че сестрата казва, не е възможно, понеже да говори на Святи Дух и на езици, да е кръстена и да говори на езици, та дори нямаш водно кръщение. Така, какви са тези езици, се питах аз. Всичко беше тъй непонятно за мен. На следващия ден, вижте, сестрата дори не е знаела за какви езици става въпрос. И тя произлиза от мюсюлмански род. Всичко бе тъй непонятно за мен. На следващия ден бяхме вече в църквата в Лондон и аз поисках кръщение в Святия Дух. Значи тя пак иска. Разбрах, че просто съм получила кръщение в Святия Дух, като гледах една ваша молитва на видео. Искам най-сърдечно да благодаря на Бога и така нататък. Значи, гледала молитвата и разбрала, че приела кръщението и се успокоила. Слава на Бога! Следващото свидетелство. Слава на Бога, приех Святия Дух. Молих се с видео молитвата за кръщение в Святия Дух. Стана ми топло, изпотих се и се замаях. В един момент исках да кажа на български слава на Тебе, Господи, но не можех. Езика ми се преобърна и започнах да говоря на непознат за мен език. Слава на Господа. Слава на Бога, да. Следващото, искам да кажа колко е велик нашия Господ Исус Христос. Нощи бях кръстен в Святия Дух. Така, беше уникално, истинско преживяване, толкова силно слово, хората не можем да си дадем сметка, моето тяло, дух, душа усетиха святото присъствие на Святия Дух. Божието слово е живо и деятелно, цитира Евреи 4.12. Аз го усетих буквално, искам да прославя Господа, дължа всичко на Него. Благодаря Му за дара на Святия Дух. Слушах поучението за Святия Дух и се молих с молитвата. Започнах да се моля с вас. След 10-та минута на клипа започнах да усещам нещо в себе си. Легнах на леглото. Усетих как гърдите и корема ме болят. Имаше някакво присъствие в мене. Схвана ми се и стръпна устата, ушите и ръцете. Тялото ми се тресеше. Все едно имах тикове. Получих освобождение. Започнах да плача. Накрая се чувствах като пиян. Слава на Бога, нашия Господ е велик, кръсти ме с духа си и започнах да говоря на езици. Благодаря ти, Господи. И накрая последното свидетелство, което имам записано тук. Така, сестра от Чикаго, благодарим на Бога. Благодари за това, че сме послужили там всяка минута, дори като работя, гледам, слушам и се моля, не мога да се наситя на клиповете. Молитвата за кръщение Святия Дух отвори моята уста и заговорих и аз на чужди езици. Всичко това беше по време на работа. Аз съм бейбиситър. И в този момент и таткото на бебето си беше от дома. Оставих бебето в креватчето и то си заигра с играчките. Обикновено бързо му омръзва и започва да ме търси. Аз побягнах в стаята си и пуснах клипа, който не успях директно да гледам. Бог така успокои бебето да си играе по-дълго време. Това пък кръщение Святия Дух по работно време. През работно време това наистина е свидетелство. В същото време и таткото си работеше в офиса, а аз на слушалки слушах и Бог започна да ме изпълва със Святия Дух. А твоята молитва сякаш беше насочена само единствено за мене. Не шушукай, говори. Говорих на езици, които не зная как изговарях с лекота и бях такова необяснимо състояние на духа. Бебето го чувах как си гука радостно в неговата стая, сякаш и то усещаше, че не трябва да разчита на моята компания в този момент. Цялата слава отдавам на Бога, споделям радостта си
насърчението си и така нататък. Прекрасни свидетелства. Благодарим ти, Господи, за тези прекрасни свидетелства. Исках просто да ги мина. Така накратко ги минах. Виждате, аз бях сигурен, че ще има свидетелства и те първо ще дойдат и повече свидетелства. И не всички са ги дали свидетелствата. Нали, са си написали свидетелствата, но дори това нещо, да, дори това нещо просто е достатъчно, за да видим какво Бог прави. Ето тук някой пише, нали, за молитвата, ако искате, идете в YouTube, намерете тези молитви, молете се с тях. Ако не знаете как да ги намерите, елементарно е. Където и да отидете, ще ги намерите. И в уебсайта, и в Фейсбука, и навсякъде, навсякъде, навсякъде ще ги намерите. Просто ги пускам навсякъде. Много е лесно, но много е полезно, защото църквата на Господа Исуса Христа трябва да бъде силна в Святия Дух. Така. Добре, Господ да даде на сина ти с цигулката да пробие. Сега говорим за цигулката на Святия Дух. Нали? Благодарим ти, Господи, за всичко това, което правиш с братята и сестрите. Ето тук сестра казва: аз приех първо кръщение в Святия Дух и после взех водно кръщение. Разбира се. Не трябва да ставаме буквалисти и не трябва да ставаме законници. Нека оставим Господа действа, както Той благоволи. Но ако имате възможност, приемете първо водното кръщение, защото трябва водното кръщение. Цялата работа е, че хората се бавят с водното кръщение. Като се бавите много дълго, Господ може да ви изпревари и да ви кръсти със Святия Дух преди водното кръщение. Но водното трябва да бъде сравнително бързо, когато вземете решението за Христос. И така, но ако искате повече, идете на YouTube. Слава на Бога за тези материали. Можете да влезете, да гледате, да се учите и да напредвате във вярата. Амин.